Аз съм Емо Сапаревски от Inky Dragon. Татуист съм от 30 години. Сигурен съм, че не всеки знае какво стои зад една татуировка. Ще се опитам да дам бегла представа. Преди да седнете на стола на татуист, изяснете в тих разговор със себе си какво точно искате. Ако искате професионално направена, хубава и истинска татуировка, това е добро начало. Драскането от мазето на бабе, кухнята на приятел или пластмасов стол в дъното на фризорския салон не се броят. Помислете добре за мястото и дизайна. Следващата стъпка не е да попитате в социалните мрежи: препоръчайте ми много добър татуист. Така може да ударите под воден камък. Не всеки татуист е добър във всичко. Всъщност някои не са добри в нищо. Професионалните татуисти имат предпочитан стил и собствен почерк. Разгледайте страниците. Там има снимки. Ако ви трябва модел, изработен специално за вас, свържете се с татуиста, чийто стил най-добре пасва на вашите идеи. Смятам, че не е подходящо да пишете или да звъните в 2 часа по нощта, въпреки че се случва доста често. Уговорете удобен час за консултация, ако необходима, и запишете час за татуировката. Не се очудвайте, ако предплатите малка част авансово. Това няма нищо страшно, никой не иска да ви обере. Това тъй или иначе се приспада в края от уговорената вече цена. Това дава сигурност на татуистите. При отпадане на часа ние оставаме без работа. Уважението трябва да е взаимно.